Значи пресудата на судот во Страсбург во корист на македонците од Бугарија практично значи дека Бугарија треба да го признае постоењето на македонското малцинство на собствена територија. Ето това е нещо, което не знам откъде го казвате по този начин. Няма такова нещо. Никъде никой не може да промени Конституцията и законите на Република България. И това не е дебата и не е спора за европейската интеграция на Македония. България е част от Европейския съюз. Тя е приета със своята конституция, със своите законови уредби. Съда в Страсбург по никакъв начин не се намесва в конституционната уредба на Република България. И за мен това не е тема. Това са няколко граждани, които искат да регистрират свое дружество, но няма нищо общо с това, което вие наричате македонско малцинство, поради простата причина, че в България такава законова уредба не съществува. България е правова държава и има свободно волеизлияние на това кой как да се чувства. В последното преброяване мисля, че имаше няколко стотин български граждани, които се самоопределят и като етнически македонци. Това е тяхно право. Всеки има право на индивидуално свое волеизлияние за това как се чувства. В България няма колективни етнически права. Колективни, го повтарям два пъти, за да може да се разбере и да бъде абсолютно ясно.